И сега е продължението на първа част. И вървим, има орехи, пътя не е много хубав, джанки и тръни. Има и бъс. И стара къща там. Не е много хубава. Даже е срутена. Може да се срути и опасно. Да. Не ходете. Там има някаква котка. Дори за първи път я виждам. Не съм виждал такава котка. Тук има някакво като място за отдих. Хубаво е. Има джанки и камък. И ето там, хора, е нашата база. В средата. Да, едно там. Ето, там. Тук има нещо като пътечка. Вървим по пътечката, има тръни. И много хубава гледка на там и на тука. Даже и залез. Да. Ето я, тук малко трябва да се отбиеме от пътечката. И харесайте видеото, ако искате да се абонирайте. Не е задължително, но ще е по възможност, защото нямам абонати. И ето това е нашата стара база. Тук е Стара база. по-навътре. Ето е моето место, което имам стар телевизор. Това е на Дани местото. Имаме лампички. Те са общи. И някакви яки неща. Оградка. И други неща. Не, това не е на Дани, онова там е на Дани. Обърках се. Това е на един друг приятел. Това беше старото място на Дани, но той се премести там. Ще отида към при на Дани местото. Има крави. Да. Има крави. Крава. Ето тук е една кутия с неща. Тук е на Дани местото. Малко е разхвърлено. То е моето. Това на нашия приятел Никола. Ние се скарахме с него. По-подредено, но той нямаше неща. И има монитор, кантар. Аз имам кантар. Имам стар телевизор. И други неща. Очаквайте трета част. Как ще пренесем нещата. Не всички, защото ще трябва и още да пренасяме. И това е базата по-отдалече. И чао!